Така ли? Дай му го, бе, мамо. Дай му го, че нали го обичаш? Ето, не, когато не има, ето, отчупа е. Това е отчупа и е за хвърляне, нали, мамо? Ето, Хвърли го даже от брата. Не така, леко, внимателно. Ще кажеш ли нещо на Вуйчо? Дай да купрат една кола, моля те, здравче. Ще му дадеш ли? Която и да е. И той да играе с количка.